Крем карамел. Необходими продукти. 1 литър прясно мляко. 6-7 броя яйца. 250 грама захар. 2 пакетчета ванилия. 100 грама захар за карамелизиране. Начин на приготвяне. Пригответе си купички или чаши за крем карамел. Захарта за карамелизиране сложете в съд на котлона заедно с една супена лъжица вода. Бъркайте докато се карамелизира, но не бива да прегаря. Разпределете карамела по дъното на чашите. Разбийте яйцата с леко топлото мляко с захарта. По желание председете сместа, за да се получи гарантирано гладък крем карамел. Добавете ванилията и разпределете сместа в купичките. Подредете купичките в дълбока тава. Долейте вода до малко над средата на формите и сложете да се пече в загрята фурна за около 1 час. Температурата не трябва да е силна и водата не трябва да кипва, защото крем карамелът ще стане на шупли. При нужда по време на печене се долива още вода в тавата. Поднесете крем карамела охладен и обърнат в чиниика. Да ви е вкусно!